Така, здравейте, сега ще покажа един много интересен трик, който се нарича много амбициозна карта. Като за начало ви трябва един зрител и тесте карти. И трябва зрителя да му дадете, като разбъркате тестето и като му дадете да цепи тестето, където се иска, да речем тук, му показваме, че е цепил до петица с пътия. Така, вдигаме неговата петица с пътия и му я показваме. Ето, като я взимаме, слагаме ето пак някъде на произволно място и му даваме да я пребере. Така, и просто штракаме с пръсти и му показваме, че е най-отгоре. Така, моята карта, която е двойка пика. Така, обръщам тестето и ви показвам, че абсолютно всички карти са различни. Ето. Вижте. И няма нито една еднаква карта. Така. Моята карта беше двойка пика. И ето, тя е най-отгоре. Штракам с пръсти, обръщам и става на петица с пътия. Така. Взем неговата петица, слагаме най-отдолу и отново ви показвам, че абсолютно всички карти са различни. Ето. Различни. И правя само ето така. Даваме на зрителя да духне в тестето. И отново ви показвам, като вие виждате, че абсолютно всички карти са петица с пътия в цялото тесте. Като цепим тук, или тук, или тук, картата е петица с пътия. Така. Ето. Така, този трик няма обяснение, защото използва едно тесте, което е специален екземпляр. Ето. По-точно реквизит, който ви трябва и ако можете да се здобиете с него. Ще пробвам после да сложа линк към магазина, от който може да си ги вземете. Аз съм го взел това тесте и останете на Bicycle от различни магазини, но ще видя някой магазин, който някакъв по-удобен е така. В смисъл за по-лесна поръчка от България и ще ви сложа линк, за да мога да си купите и вие, ако естествено искате, имате възможност. Така, общо взето как работи. Иначе картите са петица с пътия, някоя друга, петица с пътия, някоя друга и така нататък. Аз не съм го подредил моето точно, защото преди това правих пак този трик и моите приятели много искаха да им го разкрия. Аз им казах, че ще го разкрия в новия ми канал. И се надявам канала да потръгне като за начало. И общо взето този трик, казах ви, няма разкритие. После ще се опитам да сложа в описанието линк към някой магазин. И това е. Надявам се да ви е харесал трика. Ще се видим с вас отново с нов трик. Може би съвсем скоро. Така, ако искате, предлагайте трикове, пак казвам. Превърнете в моята кутийка с емотиконче. И казвам, ако искате, предлагайте различни трикове, аз ще ви ги представям и обясня. Ако не, аз ще пробвам да измисля нещо по-интересно и ще го качвам в съответно време. Ще измисля и график, за да може вече всичко да е точно, за да знам точно кога да качвам клиповете. Се надявам първо каналът да потръгне. И така, това е. Благодаря много.